Тук сме с теб по един много, много приятен повод. Ти преди няколко дни съобщи в социалните мрежи, че имате готов продукт, именно късометражен филм, нали така, не бъркам, което много ме зарадва и затова те поканих тук да направим това видео за страницата на училището, а и заради мен самия. Исках да ни разкажеш малко повече за самия проект. Хайде да започнем от името. Как се казва филма? Филма се казва Юл. Така. Името е интересно. Да, нещо около името има ли, което да изясним? Нещо, което да... Защо так, точно така се казва? Или това зрителите ще го научат, когато го гледат? Ами, можем да поясним. Името идва от името на зимното слънце стоене, спрямо езическите празници. Това е езическия празник, който се състои на зимното слънце стоене. Ясно. Теди, как ти хрумна идеята? Идеята ми хрумна, след като реших, че искам да направя филм по стихотворение. Това е интересно. Да, си мислех дълго какво да бъде това стихотворение. Още не съм се отказал да адаптирам някоя класика, но си реших, че мога да почна от моите собствени неща. Чудесно. И така, Юл е написан точно преди една година, на 21 декември, самото стихотворение. И си реших, че е доста подходящо вече да се прехвърли на екран. Значи, късометражен филм с заглавие Юл, който следва текста на твое стихотворение от преди година. Да. Добре, да попитам колко време, каква е, какво време трайне видеото? Филма е 2 минути и няколко секунди. Да. Теди, късия край на късометражното кино. Да. Теди, сега няма да питам за основната идея, зрителите ще му се така насладят и те ще открият и за себе си в него каквото трябва, но би ли ни казал нещо за екипа, с който ти работи? Екипа се състои от мои приятели, някои от тях мои бивши съученици от училище Георги Брегов и така ние се събрахме, за да го реализираме това нещо. Чудесно. С много така усилия, любов. Аз честно казвам, нямам търпение да го видя. Искам така тръпна в очакване и понеже сме на тая тема, кога и къде зрителите ще могат да го видят? Значи филма ще бъде достъпен на 21 декември в YouTube и в Instagram и в Facebook. Тоест, че... ти 21 декември означава сряда, нали така? Това е в сряда, да. О, страхотно. Ти, когато го така пуснеш, аз пък веднага ще го пресподеля, за да могат повече хора да го видят. Теди, какво все пак, какво би искал да кажеш с този филм? Какво е посланието? Всеки ще открие нещо в него за себе си, окей, но ти какво би искал да кажеш с филма? Какво би било твоето послание за него? Посланието чрез него. На филма е, че живота е доста непредвидим и страшен, но в крайна сметка мисля, че всички преживяваме нашите собствени проблеми и се справяме с него. Колкото и да е страшен и непредвидим и да гори. Значи все пак има оптимизъм. Има оптимизъм. Браво. Още малко да се върнем на екипа. Видях там Дани, видях Леонардо, видях Ели. Да. Пропускаме ли някой? Значи, последният ни актьор е Алекс, тя е приятелка на Дани. Да. И всъщност в този екип е реализирал това почти 2-минутно видео, този късометражен филм. Къде, още един въпрос ми хрумва, къде снимахте? Снимахме го на стадиона. Защото тук в Пазарджик. На стадиона, да. Тук в Пазарджик, да, на тази старата част, която е доста постапокалиптична. Да. И ни се стори правилно, подходяща. Да. Така че пазарджики ще могат да разпознаят, надявам се. С голямо нетърпение очакваме. Ако ти би искал да кажеш нещо, ако ти би искал да пожелаеш нещо, ако ти би искал да споделиш нещо с всички хора, които сега ще гледат, сега в момента да го направиш. Ами на всички хора, които гледат, им благодаря за това, че гледат и се надявам филма да им хареса и да намерят нещо за себе си в него, както съм намерил аз.
аз съм сигурен, че е така. Да пожелаем, пожелавам на вас и на всички хора, които ще гледат видеото, весели празници, здраве, късмет, успех, благоденствие на вас, тези прекрасни млади хора, които правите тези неща. Също гордея се с вас и много ви обичам. И в заключение отново да припомним, 21 декември, сряда, Instagram, Facebook, YouTube, там ще бъде премиерата, така да се каже, на късометражния филм Юл с режисьор Теди Димитров и участници, ще им трябва да им кажем... Даниш Кодров, Леонардо Пуров, Ели Манчева и Алекс Кирчев. Страхотно, благодарим.